Зачестяват случаите на охапвания от кучета в Кърджали. Статистиката на спешното отделение в многопрофилната болница сочи 182 пострадали само за миналата година. От началото на тази са 15. По статистика мога да ви кажа, че след първото 3 месечения на 2022 двойно са скочили пациентите, посетили спешно отделение по повод на охапване от кучета. Значи горе-долу за 3 месечи е над 50 човека. В повечето случаи, за съжаление, се касае за бездомни кучета, при което ние задължително ги профилактираме против тетанус. Немалка част от пострадалите са деца. Около 20% от случаите се касае за деца. Значи около 38% са случаите на деца, охапани от кучета. За съжаление, доста малки, на по 2 години, на по 3. При по-сериозни наранявания пациентите се пренасочват в специализирано заведение. В случай, когато имаме нарушение на кожата и засягане на подкожни структури, мускули, сухожилия, не дай се Боже, големи кожни дефекти, тогава се налага да се прачат даже и до специализирана клиника. Част от пострадалите са потърсили правата си в съда. Петима са осъдилите общината в рамките на миналата година за нанесени неимуществени вреди. Други три дела все още не са приключили.